Добро утро! Намираме се на Цариградско шосе, където се очаква голям поток от автомобили в последния работен ден от седмицата. Към момента трафикът в района в посока изхода от София не е много засилен, както виждате. Това обаче ще се промени в по-късните часове на деня. Очакват се хиляди автомобили да напуснат столицата днес, а откат ще регулират движението по изходите всички градове в страната. Какви мерки и съвети препоръчват от пътна полиция, вижте в следващото видео. След като премина нормално извеждане на трафика от големите градове и посока гранично пропускателните пунктове на страната, през празничните и почивните дни на територията на страната ще бъдат провеждана специализирана полицейска операция по линия на пътна полиция, като основно ще следим за водачи, за неправоспособни водачи, водачи, които управляват след употреба на алкохол, наркотични вещества и техните аналози, и водачи, които грубо нарушават, правилата за движение. Също така, ако позволява метеорологичната обстановка и там, където е необходимо, ще бъде извадена цялата налична техника за контрол на скоростния режим. Тук искам да се обърна към водачите и да ги помоля, защото такава грешка беше допусната и в предната неделя, когато стана задръстването при двата аварирали тира. Искам да ги помоля, когато виждат, че пред тях колоната започва да намалява скоростта, започва да спира, да не предприемат маневра и да затварят лявата лента за движение, защото също ще спрат и те, но няма да можем да пропуснем снегопочистващата техника или при, не дай си Боже, при възникнало пътно-транспортно происшествие, не можем да осигурим безпрепятствено преминаване на екипите на бърза помощ и на пожарните автомобили до мястото. Водачите, които се готвят за път и ще тръгнат да пътуват, са необходимо да извършат няколко неща. Първото е, нека се информират за състоянието на маршрута, по който ще пътуват. Най-актуална информация, най-пресна, могат да получат от сайта на Агенция Пътна инфраструктура. Там информацията се подава своевременно и е най-точна. След като са се убедили за движението на маршрута, какви препятствия има или няма по маршрута, е необходимо да помислят за техническата изправност и състоянието на автомобила, с който ще пътуват. Казвали сме го многократно. Това е състоянието на гумите, горивото в автомобила, течността в чистачите, изправността на отоплителната система на автомобила и да не забравят мобилните телефони да бъдат с заредени батерии. След като и това се убедят, че са в изправност и могат да пътуват, е необходимо да проверят и своите документи, както лични, така и документите на автомобила. И така, заради голямото празнично пътуване, Агенция Пътна инфраструктура спира движението на тежкотоварни камиони над 12 тона. Ограничението ще важи между 16 и 20 часа и в последния почивен ден, 26 декември, от 14 до 20 часа. Така че всички шофьори, които тръгват днес за празниците да пътуват, нека се заредят с търпение. Това е от тук, колеги, към вас.